Добре дошли в третият ни епизод на България Стон първенство. Днес имаме прак матч за първото място срещу Италия. Без да губим повече време, нека започваме. България срещу Италия. Италия срещу България, след тая гостуваме. Много труден ще е матчът. Ще е трудно. Къде си няма вариант? Адамс, добре пробива в наказателното поле. Града за българите, още началото на матча. Ще го върнем заради 94-та. Не е равно с това. Пак ще ми взе точка при тях. Шанс за италианците не. Адамс измъква специално на Доннарума. Това сега ще бъде по-често. Тук беше спрям пасата. Към Адамс. Чаках да чуя повече специални от Ташвърта, но сега чувам повече специални за техния. От Доннарума. ПСЖ. Как си разиграваме? Ние не можем да разиграваме. Разиграваме добре също. Така ни вкарват, така и ние ще се научим да вкарваме. Няма как. Пак грешка. Трябва да допускам такива грешки. Правят нещо. Само те си знаят. Адамс. Петърс. Адамс тук много излоши, изгуби топката. Не се разбраха там защитите на Италия. Невероятен шпагат просто. Ще има ли удар? Да. И пак специален. Пак специален на Доннарума. Как няма да спреш топката, бе? Как? Не са пуснали в това състав. Италианците. Какво не са пуснали, бе? Доннарума има на врата. Пак пари сме в групата, не трябва да ни подсняват явно. Че няколко пъти си бехме за подсняване, едва бихме Литва. Нали епизод. Адамс, невероятен финт. Адамс, сам. Гол! Не остави никакъв шанс на Доннарума и това е 1-0 за България. Че натискът се отплати. Абсолютно никакъв шанс за италианците и това е 1-0. Тук 4 човека не можаха да спрат Адамс и невероятна града и гол. Просто никакъв шанс за Доннарума. Страна първата част. България, Италия. Второ по време Италия, България. Италия се тано. Водиме с 1-0. Водиме и това може ли вече да бъде втори гол. Червен карта и контузия. Фатал. Даже стига варанта, добре. Какво да се направи? Контузията си е контузия. Удар. Спасяваме на Доннарума. Нищо не така. Жълт картон за Владимир Адамс. Моля. Ама и градата беше. Не можахме да вия градата. Беше хубав ударът. Не очаквам. Пък Доннарума го спаси. Трябва да сме внимателни с Адамс. Защото без него вече... Това грешка и какъв пропуск. Тук вместо защитникът на Италия да съпне нас, да съпна съотборникът си. Но Италия няма отговор просто. Италия не знае къде се намира. С точен картон, не вече май знае къде се намира, това е проблемът. Спри Киеза, бе! Как никой не го пази?
Поне пропусна. Страшно внимателно. Осъзнах се какво правят вече и ние вече не знаем какво правим. Не знам на каква планета сме вече. Ние, не те. Какво направи нашият, бе? Що съпваш? Що съпваш нашият? Ние говорим, че те съпват техните, па и ние сме същите. Оцерахме тук. Оцерахме. Няма питам патарко. Това грешка. Успяхме. Аре бе, човек. Браво. Чистина. Яко чистина, човек. Не им давай нищо, бе. Не им давай, бе. Браво, бе. Мале, какво направи нашия вратар? Аз го накарах да подаде този барел. Еза. Не казвам. О, не. Спи това барела. Марзма. Стига, бе. Мале. Малко почивка и за нас, бе. Не тук как се измъчихме. Гали. Но съм много метро. Той влезе по някакво време. За това беше. Така. До там. Там преди. Адамс, може ли това да е победа за българите? Защо? Ще има шанс да загубим матча. Но има шанс не да загубим това. Това е по-малко вероятно. Но има шанс да не спечелим и матча. Адамс, човек, Не, пак не сме. Просто никакъв не. Стига, бе! Стилите ги тия пас. Спри го веднага. Това беше много. Адамс. Моля ти се, давай. Сега или никога? Значи никога. Човек, как ще пропуснем? Те ли правят само смяна? Не, направиха петорно. Арбе, тази защита вече. Добре, браво, ме, невратен шпагат. Край. Бием Италия. Трудно бием. Италия, България 0-1. И при в групата сме Унгария втори. Унгарците са втори, шотландците трети, Италия четвъртия. Вече са втори. Черна гора. Словакия пред Хърватия. Изненади не виждам толкова много. Израел посредни. Просто е тук. Бати елементарно. Това беше много на елементарните групи. Как Австралия да има залог, като се игра с пълните пичо, като не да го правят. Те са наредени 5 отбора, 0, 3, 6, 9, 12 точки. Трябваше да нещо група. Русия са четвърти. Не пред Беларус да бях. И знаете, че Франция имат даже загуба. Сърбия са първите те. Полша, Норвегия на световно да играят. Малко странно. След това вече ме интересува толкова. И матчето Унгария. Спомням първия. Колко надиграване? Няма. Колко надиграване беше? Как се надигравахме просто. Бъде така и този матч. Ние да вкарваме и после да пропускаме. Просто... такова. The game is about to start. Hope to see a fierce match today.
Нека започваме България първо по време. Маре, ти червени екипи, двата отбора да ги носиме. Знаеш как само по белите гащички. Мисля, че червени добре. Сам те са с бели гащички. По-много гадно. Що така е, не видях екипите им. Ще не гледам екипите. Поведохме на два пъти и на двата пъти ни изравних. Но стана така и този матч. Дано. Прави нашия, накарахте да подадеш, човек! Няма шанс. Накарахте да подадеш. Гре. Е тоя. Няма, това беше много красиво. Гоци беше и красив. Ще трябва да се стягам. Защото от първи може да сме останем последни, баш едва ли. Румански, това турист по-трагичен от нас. Не. Добре. Никой не ще му вземе топката, бе, то седи му бърк в кащата. Стига, бе! Спри го! Добре. Някой ще да се флира. Играчите. Сандър задържа много. Как няма нарушения, бе? Какъв матч изиграхме срещу Италия, какъв матч ще изиграхме? Няма. Човек, казвам ти, двама защитника ми трябват. Къде ми ще ми дава двама защитника? Ще ми даш двама защитника? Играта ще ми даде двама защитника. Изиграваме я. Май така вкарахме ми тази. Ще се разиграваме. Човек! А да се стегнат, че играят добър матч срещу Италия и накрая трагичен матч срещу Унгария. Даже сме гости, ама срещу Италия бяхме гости. Те бяхме сега. Адамс, мърци. Давай, Адамс. А не е ли дуспа, бе? И точно така дуспа за България, червен картон. Червен картон за унгарците. Дуспа за България. Е, това бе. Я един ситуация. О, да, дуспа. Абсолютно чиста дуспа. Не радвам се, къде. Адамс. И шанс за вратаря. И това е един на един. Успяваме да изравним резултат. Че вратаря не ще ми столича. Това па дори не изкочи вратаря. И унгарците вече с човек помог на терен в защита. Опа. Не знаят къде се намират. Точно това ни трябва на нас. Те не знаят къде се намират. Какво ще ме ги пасираме доста време, няма знаят. Браво, бе. Път ми послуша. Адамс, специална. Добре, в края на полувремето решихме да играем. Аут. Ще е трудно. Nice through ball. Knocks it towards to the front. Край. Един на един. България, Унгария, един на един. България, Унгария, един на един на полувремето. България става. Но един на един. Поведоха ни чрез красив гол, ако питате мене. И ние изравнихме от дуспа. Добре, грешен пас. Човек по-малко със защита. Е, това най-хубавото. Адамс, никакъв шанс. Никакъв шанс, самайте. 2 на 1. Успяваме да поведем. Така много голяма дупка съм оставили на Адамс. 2 на 1. Можем да бием унгарците. Има шанс да бием унгарците, има. Човек, що се мръдна, бе? Що баш накрая се мръдна, когато цъкнах?
И то може. Адамс, на карката се завъртиш, ама окей. Поне задържа топ. Добре да. Слайд греши. Ай, добре, реч на Унгария. Според мен греши. Най-добре според мен. Даже. Да, ще ми мечташ. Пак се оправихме. То дето сменихме пича дето. Заради ония контузиния, то пич, който пуснахме, въобще прави ли нещо през матча? Че аз не съм го видял и веднъж. Как се измори ми е чудно, аз не врата списано. Това път ми даде. Струм. Браво е! Не знам кой скочи. Скоро да. Те къв пас. Такъв пас не знам как стигне. Адамс, това трябва да е 3 на 1 вече. Това трябва да е 3 на 1. Няма. Човек! И накрая реши да се върне. Как е пред мене? Как се затича и накрая реши да се върне? Гледа. Няма. Не знам колко преди днес удари. Срещу Италия. Тука. Важните матчи. То, когато водиме. Адамс! Ох, това беше красиво, но не врез. Ще я питам пълно. Да. Още не е сигурна победата ни. Ако спечелим, може би трябва да колко мачи ни остават. Може би се класираме за световното. Или поне квалификацията. Поне плейофи. Но като игра май има шансове да не играме плейофи. Това трябва да е гол. Браво, бе! Като казах, че то не съм го видял целия матч. Ето го. 3 на 1. Успяваме. Първия път не успяхме, но втория път успяхме да биеме унгарците. Много сме, няма време. Няма време просто. Това не правя толкова много смени. Няма толкова много смисъл тук. Пуши топката не излиза от порето. Нито добавяме време, няма смисъл. Успяхме да надвием унгарците. След като губах в матча, така спечелихме. Това е така хубава. България 1 на 3. Ето какво става другите матчове. Литва губи от Шотландия и Французските острови губят от Италия. Пак трябва да сме първи, точно така. Колко матчи ни остават? Кой матч ли? 7, 8, 9, 10. 3 матча. Добре, надявам се видеото да ви е харесало. Така харесайте, абонирайте се и чао!